Записваме! Ура! Почваме! Здравейте, приятели! Здрасти, преди да започнем, искам само да попитам хората нещо на френски и да ми отговорят в коментарите дали знаят какво означава contra passé moi gazon moi pêchin. На победителя не знам какво ще направим, ще го поздравим в следващия епизод. Може би се чуете защо сме само двама. Отговор е, че нашият това трети побратим... Това не ни пречи да си вземе една бутилка за това не ни пречи да се гръмнем едно просеко. Anyways, та. Божана я пратихме да предава пряко от Коачела, така че тя ще направи едно включване на края на нашия подкаст. Пряко оттам с най-хот историите за последните няколко дни. Клюки свързани с звездите и Backstage Experience. Нашата тема решихме горе-долу да я обвържем с това. Не, че нас не ни вълнува тая тема, така или иначе. Но, готови става ли сте? Става въпрос за партията и фестивали, нали? Да обобщи накратко. Ами, ние всъщност решихме да... Така де, решихме да го кръстим днешното издание на нашия подкаст. Култура на забавление, клубна култура... Или с други думи, как стигнахме от регулър до бекстейдж. В живота ни. Да, не е малко. Добре. Една от най-големите ни постижения so far. Айде, дисексо, чин-чин. Айде, на здраве, на здраве. Започваме. Добре. Топло. Така, първо правило, гледайте напитките, които взимате на партия, са студени. И хубави, и скъпи. Това си е за вас. Така, ами, дай започнем примерно с първите ни излизания. Кой как е тръгнал изобщо по този път? То аз пътя надолу. Аз реално излизам от 14 годишен. Като, нали, първо в там, където съм се живял, естествено, Стара Загора, по клуб Eagles. Световно безизвестен клуб Eagles. Да, после съм минал, имах чалга период известно време, също така. Е, виж сега, всички сме имали такива периоди, просто защото и аз, нали, бъдеки от малък град, то просто няма къде да отидеш на друг. Да, просто друг. Няма смисъл, друг тип музика. Ти нямаш избора. Във Враца има две дискотеки, които са за чалга, и един рок клуб, в който се влачат като цяло... Сега, няма да ги наричам отрепки, защото аз съм ходила там много пъти, но не е някакво много хай-енд място. И да, като тя в малките градове, докато не направиш 12-ти клас, нали, евентуално може да ходиш преди това в София или в Пловдив, евентуално. Но да, нямаш много избор. В смисъл всички почваме от просто чалготеката. Май-май. Абсолютно. По-скоро да. Въпросът ми беше какъв ти е първият сблъсък с електронната сцена. Нали, еми, да, първият ми сблъсък е Какао Бич. При това тук в София имаше известен клуб, един маскара, който му разказаха играта и вече не съществува. И аз много я работех маскара. Маскарата беше страхотен клуб, нали? Така, мисля си, че съм в космоса, като попадах да. Първият път в маскара. После ходихме по Underground партията, доста. Elegantly Wasted също да не забравяме. Е, това е място. Първото, първият му вариант обаче. Да, за хората, които не знаят, това е едно много приятно underground място, така нареченото студио. И да, там се събират хора, които няма как да попаднат случайно. В смисъл, трябва някой да ти каже къде е място, защото не е особено промотирано, нито комерциално, нито да целят да идват всякакви хора. Искат да са си определени. Избраните там. Exactly. Ами да, и аз започнах от Какао. Даже това ми беше... Първото парти в живота ми беше там, като бях ученичка. И тогава много дълги години ходех на партита и пиех само вода. Даже не пиех алкохол. Това при мен никога дума не се да не случва. Става за други неща. Няма такъв вариант. Аз партито си го свързвам с... Знаем с какво си го свързваш. И с чашката, естествено. Знаем с какво си го свързваш. Добре. Днес имаме малко така конспект, защото решихме, че има шанс за даната да забием. Дано да не ни се случи, да не се стигне до там. Но добре, кажи ти секс тогава, в каква посока се разви твоя музикален вкус през годините? Какви разлики намираш? Примерно от преди 10 години, как си излизал и сега? Ами аз до ден днешен слушам супер много рап и хип-хоп и като цяло съм доста повлиян от американската хип-хоп сцена и рап сцена
И първо, като малък, нали, съм имал и поп-фок период там, 8-9-10 клас. Това вече го каза, това е май стия най на сърце. Да, няма как, нали, просто да минеш и през това, но да, черното си ми е на сърце от много малък и първо съм ходил много по черни партията, където е имало, винаги съм, дори съм от Стара Загора съм идвал до София, само за да слушам черна музика. Шугър беше в началото също така. О, аз много ходех в Шугър. Да, Шугър, после Джим Бим, студентски град, като студентски. Също беше life. Страхотно място. И по-късно вече електронна музика, като прослушах. Ялта, естествено, няма как да минем без нея. И при мен всичко започна с Ялта. И Червило. Аз даже съм, в моментите, в които съм ходил на Червило, то вече тогава имаше и хип-хоп партията в Червило. А Златната му ера на електронната музика съм я хванал, но вече към финала е. Но после Червило имаше и черни партията и основно ходехме на черно и там в Червило. Аз пък Червило съм го изпуснала, така не съм, никога не съм ходила. Ходила съм един-два пъти, но то вече му бяха минали яките години и като цяло nothing much. Но да, и за мен всичко започна от Ялта, Метрополис, после се появиха някакви други организации, лейбъли и така нататък, които започнаха. Почнах и в чужбина, вече фестивали, партията и така нататък. И си стана. Стана си тя, каквото си стана. Да, фестивалите са си фестивали, абсолютно. Говорейки за фестивали, сега ли да споменем какво ни предстои? Мислехме да оставим за накрая какво ни предстои към музика. Давай да казваме направо, да, от към музика. Най-доброто, което може да се слуша като underground и този румънския минимал, който в момента е супер нашумял по целия свят, е Sunwaves фестивала в Румъния, която миналата година нямаше заради пандемията и сега... Така, Sunwaves фестивал, който се случва от 20 няколко години в Румъния, случва се в Мамая, тук на Черноморието, над Констанца, което е реално от Варна, само нагоре си за не знам за колко часа. Километра е над Варна. Километра бе на 8 часа, примерно от София, плюс-минус. И е супер як фестивал, защото се събират хора от цял свят. В смисъл, наистина, и не просто някакви хора, ами тежък, суек. Да, само смисъл, яко суек, гекстери от целия свят, което е много яко. Нью-Йорк, да. Токио, Париж. В смисъл, мега красиви, разкошни хора. Са, дано да... Има си романци, които си също от цяла Румъния, също са доста интересни хора. Да, има адски много романци, има и много българи, но мислите ми, че крауда е мега красив, точно от тия хора, които искаш да си обладен. Да, аз съм засичал дори моделки от Victoria's Secret, там, които са топ модели, които също посещават фестивала. И както мега има и траш хора, така яки. Има и супер хай-енд хора, които нали, да, адмирации да, за има феста. От всичко, но като цяло мен смисъл зависи къде гледаш. Мен просто първият път особено направо все едно бях попаднала. Да, плюс и там музиката наистина е просто прераждане някакво. Да, фестивал е една седмица, но сега трудно на тази възраст ще издържим една седмица. RPR, Петре Спиреско, старите му цуни, знаете за какво става въпрос. Дали някой точно слушатели знае кой е Петър Инспиреско, но не е интересно. RPR, точно за това го споменавам, смисъл, може добре, да се позаинтересуват educate малко. Yourselves. Да. Малко да ви апгрейднем. Но да, става дума за хем за такъв малко по-комерциален саунд, нали, техно, теххаус, електро. Не, мейнстрим диджеите ги има. Има ги всичките мейнстрим диджеи, които може да се сетите, да ви дойдат на ум, по азбучен ред. Плюс обаче и целият румънски саунд, който е всъщност тежката газария, поне по мое мнение. Или по, да, нашия музикален вкус е доста инспириран. Да, от хора, ние отиваме мега силно крю, имаме 3-4 рожденника по това с тежки юбилеи. Другата седмица, отиваме добре, че този път Божана, не съвпадна с Велиден. Отиваме с цялото наше крю, да, така че ако нямате планове за другия уикенд, доста ще е дълъг уикенда, почва се от петък до към сряда четвъртък. Това ви препоръчваме. А също така ви препоръчваме от четвъртък още да започнете с купе, тъй като тогава ние двамата ще пускаме музика. Да, по-скоро да, ще направим един страхотен плейлист, пък да видим какво стане. Са, няма да, не очаквайте да сме, нали, те ни поканиха не за като професионал диджей, за просто като селектори, така че welcome сте, четвъртък вечер, купе, зомби и дисексо и вече петък, събота, изнасяне към петък заминаваме Румъния. Към Румъния, да. Така, какво друго? Да поговорим още малко за Sunwaves. Значи фестивала е то, общо взето целия
курорт се пълни само с хора заради фестивала, защото още не е сезон за море и така нататък. И се изсипват около предните пъти, бяха около 25 000 човека от целия свят. Ами да, той има, представете си, 5-6 шатри, които са огромни. И на всяка, всеки стейдж има различна музика. Но, примерно, ето, Sunwaves е перфектен пример за цялата електронна сцена, според мен. Друго имам предвид, че, нали, speaking of култура на забавление и така нататък, нека да направим съществена разлика между обикновените хора, които излизат на обикновени излизания, просто излизат на заведение да пинат, да се видят с приятели, и този тип излизания. В смисъл, за мен това са две коренно различни неща. Защото едното е, нали, малко кринч момент. Както каза нашия приятел Манол, трябва да имаш фестивална култура, за да се изкепваш на такъв тип мероприятия. Именно, по няколко дена. Именно, но мисълта дена, ми е, че това за мен е много повече от просто излизане. Да. Изобщо всичките тия излизаници на такъв тип музика, на такъв тип места, с такъв тип хора, не са просто поредното напиване. В смисъл, за мен това е някакво ценно, ценен аспект от живота ми, който толкова много ме зарежда с енергия, с вайб и с желание за живот, че аз съм като адиктът не към нещо друго, а към това чувство, което получавам единствено от това да прекарам 10-15 часа танцувайки и умирайки от смях с някакви... Да, те и много мега... емоции, хората са невероятни и те зареждат именно, постоянно, смисъл, всеки ти, е сапорт на другия, да, помагат да, да си кажеш тия неща, които си казваш с някакви рандъм хора. Примерно, къде друг път ти ще имаш шанса да се заговориш с някой или той да се заговори с тебе? Говорят ти, примерно, някой, който е, примерно ти казвам, собственик на някакъв непостъргач. Да. И двамата си стоите и си денсите, изведнъж той те заговаря, почвате да си... Непостъргач, това ще го кътнем. Това Тръмп ли е собственик на непостъргач? Ей, ми нищо чудно, и Тръмп да дойде за Sunwaves. Добре да кажеш, аз човек, хората, с които съм се забъркал, е, примерно имаше някакъв редактор на Комплекс Магазин, където това е Комплекс, едно от медиа за хип-хоп артисти, като цяло, нали, цялата рап култура. Е покрай Комплекс Магазин и се запознах с един от редакторите, един чернокож младеж, супер симпатяга, и с голям кеф се изкарахме с него там на бекстейджа. И беше супер вау експириенс. Отделно там шефката на фестивала се появяха едни хора, нали, доста интересни през цялото време, и всички са супер френдли, фул сапорт, всеки ти дава на здраве, забавляват се. Именно и точно това казвам, че на много малко места ти имаш шанс да комуникираш с хора от съвсем друга прослойка от твоята. А на този тип места, било то и Биза лятото, било то Тулум през зимата в Мексико, било то... В смисъл, те си има определени места, на които си ходят целогодишно, спрямо ивента, спрямо музиката, спрямо... В смисъл, това си е комьюнити, и това шанса за някакви хора като нас, които са малко по-бейсик така в живота, да попаднеш на ебати забъркваците, с ебати крютата. И якото е, че на този тип ивенти хората не ги интересуват и кой си, с какво се занимаваш, какъв ти е случай. В смисъл, те няма да те питат на втората минута. Що си там, значи ставаш. Ти с какво се занимаваш? Ти на колко години си? Ти откъде си? Да, смисъл, най-интересно е, че никой може не да... пита кой с какво се занимава, а всичко именно, е някакси... В смисъл, всеки те мери по това. По или си способен да поддържаш някакъв conversation, който да е забавен, в смисъл да стане вайб, да стане фан, да такова. И да с приятелите или... по естествен начин. Точно, в смисъл, да. Супер flawless е всичко. Някакво няма го тоя прешър, тоя напън във всяка друга среда. Било то на вечеря, било то отиваш на някакъв друг ивент за четене на книги, да рече. Ами не знам, мене, честно казано, партицата е точно този underground. Партицата са ми давали някакви много интересни случки за живота. Запознах се с един от най-добрите ми приятели покрай жена му, защото заговорих с жена му и той ме беше дебнал отстрани 15 минути, как се едно я свалям. А всъщност аз просто си говорих и така с непознат човек, защото ми беше интересен. И той в същото време човека си е мислил, дебнейки ме отзаря, че щом заребявам жена от 10-15 минути, значи ставам за нещо. Имам вкус. Първо и явно, да, има какво да се чуи и види от мен. И това ме е едно от супер приятелство, имам точно по този начин. Отделно... Поздрав за Боби. Поздрав за Боби, за Венца. Да. Да, съгласна съм. Аз съм имала супер много такива ситуации, дето аха, примерно с някаква мацка почваме на някакъв лек спор, но някакво винаги всичко прераства в good vibes. В смисъл, любов. Това е супер много ме кефи, че на, примерно в друг тип заведения, в които, нали, не е толкова free spirit и бла-бла, винаги се стига до някакъв конфликт. В смисъл, било то бой, било то караници, някакви такива
е, мадафака, аз почти не съм имала за толкова години, вече не знам, 10-15 години, така доминиращото нещо на този тип събития е разбирателство, хармония, да е фан, да е найс. Share to care, всичко. Да. Сега, някой път е доста неприятно, като някой почне да те занимава. Най-неприятно е, като неприятен. На партия, като се размърдят някакви изроди, които... Не, ме много ме дразни, също като някой не се усеща, че почва да става досаден, защото аз винаги съм супер културна и когато някой ме заговори, винаги съм, нали, пис, да, ще отговоря, ще е такова. Да. Да, не бъдете досадни. Обаче, и оставете хората, защото музика, някой път не може да усетиш, че в момента не искам да говоря с никой. В смисъл, има си момента, в който си в твоя си тунел и примерно половин час не искам да си кажа дума с абсолютно никой. После може да ми стане по-сошъл и да се почнат смешки и такова, но да. Абсолютно. Чай да спочинем сега една минута. Да съберем сили отново. Но да, като цяло хората, които не са... То си е до човек. В смисъл, не всеки се заребява по този тип музика, не всеки се заребява по този тип ивенти. За някои хора това е супер лейм, пошло, не знам си какво, не знам си що. Но единствено хората, които... Не, бе, интелигентните група, хора, според мен, всички са фенове на... Интелигентни хора, всички са фенове на фестивали, щом продължава да ги има в такива мащаби и Coachella, и Sunwaves, и... Има хора, които просто не обичат да се забавляват по този начин. Хората, и няма лош. Български фестивал, също, нали, което, нали, Medals in the Mountain, не знам дали знаете, то е след Burning Man, най-изчаткалия фестивал, и се случва в полковник Серафиново, едно село към в... Burning Man, бе. Medals in the Mountains. Това казвам, че е като Burning Man. А, окей, извинявай, разсеях се. Да, Medals in the Mountain също. Аз не съм била, да ти ще разкажа там. Ами, много е яко, защото той в коя планина се пара там? Родопите. Родопите, точно така, в Родоп планина. Якото е, че са вкарали във фестивала и българската култура, има народни певици през деня, има родопски пататник. Аз не съм особено ексайтът. Не, интересно, има родопски пататник, има си хора, които гранчарство, има курс по гранчарство, какви ли не неща. Плюс, нали, музиката, която ние харесваме в горския стейдж, което там е... Не, якото на Медъл са, че там са 80% чужденци, там почти няма българи. В смисъл, има българи, но са много по-малко. Най-интересно е, че фестивалът е от 7-8 години в България и никой нормален българин не знае за него, освен местните охрани, които охраняват мястото през деня. Много българи от моите среди, от нашите среди, много българи знае за фестивалът. От нашите среди, но много малък процент реално от цяла България знае за фестивала, че се случва, да, в България, а реално той е промонтиран изцяло в Англия. А всъщност той е Big Thing. Big Thing е изцяло, изцяло в чужбина е промонтиран. Което е доста интересно. И първият път даже аз не можех да повярвам къде се намирам. То нямаше нищо общо с българско усещане целия фестивал. Да, да, да. И аз така съм чувала. Тая година, живот и здраве. Тази година ще има. Ще ни огрее. Да, след Sunwaves отиваме на Medals in the Mountain. Преговаряме с тях. Да си бъдем взаимно полезни. Точно така. Ще видим до какво ще стигнем. Иначе аз пък много се впечатлих миналата година от един фестивал в Албания, казва се Унум, и ние се хванахме... Е, вие там сте били като суперстарс, нали? Така, първо, че бяхме с A-лист бекстейдж, защото моята приятелка Радостина, Радо, благодаря ти. Да, тя е booking agent и имаше няколко артиста, които пускаха там, които бяха от диджеите. И реално, ние в последния момент, буквално един ден преди фестивала, аз и още Мари... Три момичета. Решихме да отидем супер спонтанно, защото Радостина каза, че има всичко уредено заради това, че нейните диджеи пускат. И реално бяхме в хотела на диджеите с то всичко. Най-хубавото е било, че била и без мен в крайна сметка. Не, да. Не беше вземеш от другото и като цяло комбинацията три момичета в абсолютно изцяло непозната среда, дето не познаваш абсолютно никой. Е, Радостина няма как да не е познаваш. Тя познаваше, разбира се, но мислиме, че за мен и Мари това беше чисто ново. Никой, само диджеите познавах, нали, някой от тях, никой друг. И като цяло очаквах, че Албания ще ни нарежат, сигурно, разбираш, нещо ще ни направят. А се оказа супер възпитано място, нали? А се оказа мега генгста шита, наистина. И това беше първия фестивал в Европа, който се случи след пандемията, т.е. след 2 години пълна суша. Това беше първият фестивал, който се случи и се бяха изсипали целият свят отново. Мега cool people. Всичко беше вау, вау, вау. Нямам думи. Но мислята ми е, че ето дори място, към което имаш някакви очаквания, че ще е доста лейм като локация. Странно, или Албания. Да. Всъщност беше
на супер яко ниво. Ами добре да кажем горе-долу за лятото, кои са интересните фестивали, които, нали, се струва да се посетят. Също за Off Week на Барселона, който е юни, който също му гледахме лайнъпа, изглежда феноменално. Той Off Week, то те са много, много партите на много различни локации. Да, цялата Барселона има ивенти във всякакъв тип заведения. Може на магазинче, в Вененце, на улицата. Цяла Барса просто се съживява за музика, което е вау. След това, разбира се, цяло лято предстои Ибиза, която за първи път ще има нормален сезон от, може би, две лета, не съм сигурна. Да, едно-две лета. Ибиза е доста силна. Ние, слава Богу, успяхме миналата година да отидем точно октомври месец, двамата, когато направиха за, в рамките на две седмици, направиха опенинги и клоузинги на всички клубове, и това не бяха отварили тия клубове от две години, и изведнъж им махнаха рестрикциите, и те за две седмици ние бяхме на опенинг и на клоузинг. И беше сик. И би за това лято ще гръмне. Даже се притеснявам, че ще е малко overcrowded. Особено в туристическите месеци в Ибиза са юли и август. Даже септември е леко туристически, така че съветът ми е, ходете сега май месец за опенингите и ходете октомври месец за клоузингите. Септември, ще бъде... Всеки казва, че септември в Ибиза, нали, след септември е най-хубаво, защото преди това е зависи кой какво търси. Някой пък може да се кефи на големи тълпи на туристи от всякъде и тако. Аз лично се кефя на, като се изнесе тая цялата сган и останат определени хора. Точно. А, също да споменем за Wake Up Странджа на Варвара. На Варвара, феноменален миналата фестивал. Миналата година отидохме лятото. На юг. Аз останах очарована. За първа година отидох. Също епати, и за мен просто е страхотно. Епати музиката. Музиката просто сега зависи. И хората изглеждат неглиже, но са най хората бяха супер свежи. Всичко беше on point. Направо останах очарована, наистина. И то за българска локация, български крауд. Нали, българска организация. И морето, и плажа там е красив, и всичко, и саунда. Там се прекарахме наистина невероятно. Тотали. Друго интересно исках да кажа за... нещо пропускаме. Чакай само една секунда. Ами ако сещаш някаква интересна история от твоя немалък експириенс... Не, исках да кажа нещо... Ами хайде се ти се. А, аз се сетих какво исках да кажа. Speaking of, нали, community и това как това доближава и така. А, сетих се. Аз съм първа обаче. Само секунда. Добре, защото ти забравяш 100%. Нали, партитата едно на ръка, но се случва и One Dance Week, който Милчин ми... Е, One Dance Week в Пловдив е топ ивент, ама то не е особено парти. One Dance Week е просто за ценители на танцовото изкуство. Това е най-якото нещо, което да, може да си предоставя. Да, но е доста, защото пак е след танци с музика, но не като партия, а вече велико. Като аз миналата година бях на един перформанс, който беше все едно си в Берхайн на перформансите. Смисъл беше великолепно. Да. Берхайн ще го споменаваме или е много към маршал? Да, Берхайн е отворен. Тук гледам от 2-3 седмици. Така, за тия, които знаят, това е един клуб в Берлин, доста култов. За мен вече не е чак толкова big thing, но за някои хора се остава. То си остава. Е супер, виж са. Ти ако отидеш там, ще се... Аз не съм бил, нямам впечатление, докато нали, не отида, няма мнение по въпроса. Аз съм била няколко пъти, всеки път са ме пускали, за щастие, защото нали, имаш аз да не те пуснат. Заради кадровата ти коса? Еми, даже тогава супер странно, защото това беше преди години, за последно съм била. Първите ми пъти, примерно, са били преди 7-8 години. Добре, и съм била много по-смотана от сега, но явно пак съм... I still got a ritual. Там, I still got a ritual. Лапай, дисексо. Лапай. А, сетих се какво исках аз да кажа. Че много ме дразни как, нали, това цялото нещо би трябвало да е connecting people, да, нали, да събира хора с дори с малко по-различни виждания. Все пак имаме общата, голямата картинка, че, нали, вярваме в едни общи неща. Уш, нали, да не го обръщам на секта. Но много ме дразни как България не стига, че е супер малка сцената. И са едни... Колко? 50 хиляди човека, сигурно, които ходят на такъв тип места, се харесват електронна музика. Много. Добре, много са. Много ме дразни как вместо да има сътрудничество между различните, примерно, екзеко, пиалта, студиото, тера, кажи нещо друго, сета, микро, да, метрополис, микро, сета, вместо тия хора да са с, нали, как да кажа, нали, честна конкуренция и да си помагат по някакъв начин и да се, нали, да не са на остри едни срещу други.
тук е точно обратното. В смисъл, може да те заклеймят, само защото ходиш на едното място, от другото място да си кажат, той щом ходи там, значи не става, не разбира, комерциалист или някакъв... Ето, това разделение между underground и мейнстрим го има навсякъде. То не, има не, го, ди, в Париж дори го видя, помниш ли в Париж? Нещо, да, значи бяхме в Париж... Изтървахме едно... сирко около, така... за да бъдем на underground партия. Да, ама помниш ли как ни се и смяха? И хората по същия начин, значи, да. Бяхме на... Да обясним все пак за зрителите, защото да, ще не знам за Константа. Да, да, аз просто си пускам на залната. Бяхме, така, наскоро като бяхме в Париж и бяхме... Имахме guest list за Circo Loco. Circo Loco е едно горе-долу известно. Бе, направо си е известно парти, което се случва на много места в света. Основно в Ibiza, в DC10. Със супер известни диджеи. Обикаля и в... Има го в Париж, Нью Йорк, насякъде, насякъде. И точно на тая дата щеше да бъде в Париж. И ние... Бяхме имахме, тогава там. Имахме guest list за това парти. Бяхме решили, че ще ходим на това парти. Обаче предната вечер Божана ни заведе на едно друго парти. С румънско. Един, с румънско парти. Доста по-локи, доста по-андерграунд. С един Праслея, румънски да. Диджей Праслея. Където, нали, Circo Loco, ако примерно ще отидат всичките, които са били на Fashion Week, и ще отидат собствениците на клубовете, собствениците на брандовете, и ще изсипе целият този крауд, и ще е малко по... Нали, ще те гледат от високо. На другото парти, на другото парти много по-underground, точно другата крайност. И след първото парти попадаме на един, на едно after party с местни франсета, които се водят, нали, в тяхна локация, веню на края на Париж. Пътувахме с 300 зора, го открихме. И те се водеха нещо като парижското студио, ако мога така да го нарека. Точно един такъв двор, да, едни такива underground-ери, които хейтят всичко останало, освен тяхното, ако мога така да го обобщя. И когато споменахме, че на следващия ден сме на Circo Loco, те почнаха такива... This is mainstream! This is shit! This is so mainstream! Is... Да, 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 да. И ние такива, брат, окей, okay, ама... Но ние харесваме мейнстрима. Аз харесвам и това, и ние това. Ние сме си регетона пипа, въпреки че харесваме на държава. Аз се и на едното, и на другото. И ако, примерно, преди години съм била много по... Да, я знам... Било ми е важно точно как ще се погледне отстрани това какво харесвам и къде ходя и така нататък. Сега по-скоро съм склонна да дам шанс на инсталациите. Смисъл, а склонна съм да попадна и на и в театро. Попаднах наскоро на един рожден ден за първи път в живота парти. Си. На This, на Life е мадафака. Пръснах се. Смисъл, беше бати смешното. Това заведение за мен е гениално, защото е направено е така като Колизеум. Като Колизеум е направено. Тия, които са най-отгоре, да виждат всички надолу, всички да ги виждат тях, че са застанали най-горе. Мато това го имаме и в Стара Загора, бейби. Нашите челготеки са така от 10 години. Много се впечатлих. Мато това е западащо кино в провинцията, се прави една на челготека, защото е супер изи, супер лесно и се обособява виперията колкото може по-нагоре. Разбираш? Е, не го знаех. Така, че нашия си Версай преди 15 години, като съм хорил, се беше направен още тогава. И това е заимствено от провинцията, където, защото това са супер ефтини помещения с нисък наем, които те ги ползват челготеки и които са значи да атакувам врачанското кино. Са етажирани. Да, преспокойно да може да атакувам. Кой държи врачанското кино да ми пише в коментарите. Преспокойно може да етажираш, дай да бараш врачанското кино и да го направите или една страхотна челготека. Или направо парк приказката, баща ми да. Ще го ориентирам. Чисто, да. Някакви оркестри супер, да вкарвам. Point is, вече с времето би трябвало да ставаш по-open-minded и да не си толкова затворен за някакви такива работи. Естествено, забравяйме да споменем. Няма какво да се надуваш, брат. Всички сме, we've been there, we've done that. Всички всеки път да ни пращат покани. Да обаче вече дори не искаме да стоим бекстейдж. Искаме да стоим отпред, защото е по-забавно. Да, да, вече не е толкова фън да си бекстейдж. Минахме го този период. Вече искаме да сме си долу в крала. Е, някой път е яко, някой път е да. Зависи. А друго да споменем и за любовта. Породила се в по време на партията. Значи тя се дели на две неща. Секс за една вечер. За който може да му стане след 14 часа рейв. Да. Аз аплодирам тия хора. Дълготрайна любовна връзка, което е второто, това, което е случило. Никога, между другото, само да кажа, никога не е имал проблеми, независимо колко часа сме били, къде сме били. Никой той е Ever Hearts. Както и да е.
Както и да е. Добре, интересното е, да. Каква ти кръв ти беше поинта с това? Исках да кажа колко от вас, колко пъти са се прибирали, нали, за момиче само за една вечер. Така в коментарите, който иска да споделим, ще ме е интересно да разбера. Ами виж, то до някаква степен наистина това си е супер възможност да срещнеш някой и такова. Но аз, примерно, в моя случай, човек, не знам, аз и моето крю, моите приятелки, като преди сме излизали сингъл, примерно 2-3 момичета излизаме сингъл. Каква любов, какви флиртове, ти си абсолютно роботизиран. Създава се едно поле само между мене и музиката. И ние, примерно, дори не си говорим. Някой път се случва 5-6 часа, само такова да се проверим как сме. Не, чакай, и всяка аз просто как те си... тогава? Е, беше, ти беше по друг време, фильм. Ти беше изключението, ти сексу. One and only. Но да, мисля, че то повечето случаи всичко е свързано само с това да колкото може повече часове да издържиш, да танцуваш, защото музиката е толкова яка, че ти не искаш да си тръгнеш, искаш да продължиш да танцуваш. И изобщо не ти се занимава, трябва да е някой много, много, много як, за да те грабне по някакъв начин, да му отделиш внимание и време. Да, да, да. Speaking of you, speaking of the devil. Абе, колко време направихме? Ние май се разприказвахме. 30 минути. 30 минути. Ами, перфектно. Май може да го финишираме скоро, защото все пак имаме очаквайте включване лайф от Коачела, нали? Да, очаквайте което... включване от Коачела. Да, само че... да шадал да спомена нещо, което успях да се докопам до Коачела. Изгледах целия лайф на Baby Kim. За тези, които не знаят, това е един нов хип-хоп артист, който е по чапката на Kendrick Lamar. И е доста интересен, слушайте го. И му видях изпълнението на Коачела, беше невероятно. С YouTube Premium, който имам аз. Вау, какъв невероятен съвършек. Добре, за финал аз казвам, гледайте ни и следващия път, защото ще бъда с нова прическа. И не за изпускане. О, не. Не, чакай, аз искам да кажа още нещо. Айде, сещай се. Тик-так, тик-так. Забравих какво. Няма шанс за сексо да се сети. Ще ви разкажа в следващия епизод. Благодаря, че бяхте с нас. Не беше, аз се сетя, бе. И Божана, ти си. Гайз, опитах се да направя това видео 18 000 пъти и се не ми се получава по, знаете, обясними причини. Ето на абсолютно последния ден сме на Коачела. Мисля, въобще да ни идва втората седмица. Обаче, менски днес свират пак. Си викам, бал съм у майката, ще дойда пак. По темата за фестивалите и за всичките парите, I hear you guys. I love you. I'm there with you. Супер е. Чил. Жестоко е. Коачела е. Смисъл, има си чизи моментите, обаче има и супер най-яките моменти ever. Смисъл, вчера чух Anderson Paak да диджейства на малка пластмасова масичка пред мене в имение за някакви милиарди. Така че доволна съм. Дадох всичко от себе си. Продължаваме с пълна сила и нямам търпение да ви видя отново в студиото на Радио Каст. Ай, само да добавя. Е, сега, за да вляза тук, на входа ме оставиха полицаите. В смисъл, не са ме арестували. Просто много ми се помислиха, че съм Били Айлиш.